Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Мартин Бърбуков изпраща една, така повдига една много интересна тема, и тя е свързана с фиксираната цена на моторите от една страна, с ограничаването в използването им за следващия сезон. Имаше подобни ограничения и сега. И общо взето въпросът е какво се случва тогава, когато в крайна сметка се повреди някакъв компонент или задвижваща система, кой ще го плаща, при положение, че цената ще бъде и фиксирана в по-далечно бъдеще. Каква изобщо е политиката в тази сфера? Трябва да обобщим и на фона на събитията между Рено и Торо Росо през последната година. Значи това, което има и в момента като клаузи по контрактите между доставчика на задвижваща система и отбора клиент, е в огромна степен вече е дефинирано като пълно доставяне на всевъзможни компоненти за отбора клиент от страна на доставчика. Рено просто не успяха да доставят някои компоненти на Торо Росо за финалните състезания от сезон 2017, защото те не бяха произведени. Защото голяма част от усилията вече са насочени към 2018. Не бяха произведени, имаше много повреди, имаше взаимни обвинения и така нататък. Но по принцип също фиксирана цена, каквато ще бъде в бъдеще, такова и желанието на Liberty, доставката на задвижваща система, отбора тя да получава точния брой компоненти, които са необходими за използването през сезона, плюс всякакви други резервни части. Това са елементите в предварителните сделки. Сега, може би ще има допълнителни уточнения. Ако, примерно, приемем, че трябва да се използват само 3 двигателя с вътрешно горене, дали има уточнения в контракта между клиентски отбор и доставчика, за всеки случай да бъдат произведени 6, примерно, още по 3, за всеки случай. Да, те ще получават своите наказания, тогава, когато поставят допълнителни компоненти в задвижването, но съм сигурен, че има и допълнителни клаузи за форс-мажорни обстоятелства и за това, че трябва да бъдат доставени 10, 12 и така нататък компонента. Няма да има ограничения в този план. Знаете какво се случваше между Honda и McLaren, колко компонента използваха Фернандо Алонсо и Штофел Ван Дорн тази година. Да, те са в така един отбор, който имаше пряка връзка между доставчик на задвижване и същинската част от работата на отбора, но ще има подобни договори и в бъдеще, тогава, когато и цената ще бъде по-ниска и използваните компоненти ще бъдат в някакъв лимит. Ще бъде наистина доста интересно, ако бъде по един и по друг начин потърсен някакъв вариант стойността да се намали, което е целта в момента, но да се намали и броя на компонентите, т.е. отборите да бъдат много внимателни при използването на всеки един детайл, независимо от това дали ще получат наказание или нещо. От сега, реално това, което ги спира да бъдат много агресивни, е наказанията, които се получават. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.